Ние сме Just Gaming, аз съм Късърбеги, тук на Skype Prot. Здравейте! И искаш да имаме един много страшен мап на Minecraft. То е... Не знам ето. Сега ще ви го покажем. Той се казва The Orb Hange. И да. Между другото трябва да... What the fuck правиш? Да се увеличава звука на пълен макс. Да насерем. Да. Така, сега ще прочетем нещата, които ги пише. Don't forget... Аз ще го превеждам. Не забравяйте текстурния пакет. Или играта няма да бъде страшна. Това е страшен мап. Прочете правилата и историята преди да започвате. Не спете в легла или играта ви ще крашне. Start button. Чакайте другите. Оставете коментар или харесайте, където го изтегляте. Случва кръв и нещо там. Играйте, ако нямате прот нещо си. Не забравяйте. Това не е просто Майнкрафт. Сега другите неща, които са правилата. Ще ги почвам от и тук. Така. What the fuck, това е английски. Бъдете сигурни, че ръкоманите блокове са включени. Арти... Добре. Анимациите на Макс. Resident Distance. Знам, че налага са. Поне на нормал. Сега пак има. Използвайте текстурния пакет, който сте изтеглили от папката. Баргна са на 50%. Чакай, чакайте. 50% добре. Аз сега да нормално, нали? Бракне с 50%. 50%. О, се разбирам защо. Играте на Hard и Adventure. Дай. Добре. Не искаш на Adventure. Не слагайте блокове или чупете. Мюзик на 0. Ако чуете, ако сте със слушалки, музика 0, слънце. Да. Музиката маха ми. Ако сме със слушалки, ние сме без слушалки. Оставете... Не оставяйте пътят, докато не ти кажем. Играйте на Adventure мод. Дори, аз не знам дали съм... Я ли на Adventure сме. Ако имате лак, Small button to... Напред го на... Обаче да не на тайни, добре. Поне на шорт, нали? Без текстурния пакет, равно няма забавление. Така. Вода. Експеримент. О, добре. Ами хареса. Фак. Добре. Не, да не гледам написвал. Не чупете блокчета, абе аз разбрах сега. Това го прочетахме, това историята. Ти отиваш къщи от много дълъг път. Тихо сам, че няма четеш. Ти имаш голям път да идиш до къщата ти, но осъзнаваш, че ти трябва газ, за да се махнеш. Трябва да чакаш кола или нещо, но никой не идва тук. Ти избереш дали да си оставиш колата или да почнеш да вървиш. Намери място или шелтър. Да, и готови сме да започвам, нали? Ще го прочетахме. Между другото сложих очилата, които са от честа. Да, и имам един комп, ще те по-меняшко. И това всичко го прочетахме, нали? Надявам се. Това го прочетахме. Thank you. И да, това е някой да го четеме. И да започваме вече мапът. Лодинг. What the fuck? Си сериозно ли, бе? Играта служила някакви страшни инструкции. Защо заби ми цялата игра? What the fuck? Аз не мога да видя пътя, бе. Където с път е? Ето пътя. Но яко направено. О, но виж това яко е направено, сякаш истински път, нали? Не е страшно. И какво трябваш да правим? Да си даме само пътя, докато ни кажат. Оранчината. Каква ти кахана оранжерия, бе?
Добре, сега какво е това? Това не може да се отвори. Това е заключено, нали? И това ми е страх. И страшни лаги. What the fuck? Това беше страшно. Мен не е толкова. Ама аз съм опуснат си. Аз ти казвам да се опуснат. Си гледай телефона колко клипа ще бъде. Между другото. Да. Не знам какво между другото. И обладняваме. В играта? Да. Ще ме е пърна. Виж, тук може да се качим. Чакай, Вляво, шлеем ти. О, верно. Той може да се качим. Така. О, страх ме е. Да влизаме тук. Зорта. Кой ще има нещо чисто, бе. Трябва да има... Зорта май не е такава. Така да си мисля. А, влязах хубаво. What the fuck? Това ме напомня на Атлас, между другото. Да, не? Не знам защо. Аз страшния лап на Майнкрафт, но мен ми плаща толкова. Сега ще видим колко тази работа. Между другото, какво е това? О, фак. Това е кръв. Това е беше от Херована Найс, знаете ли? Принцип. What the fuck, кое е това? О, това е. По-напред. Това е глич. Не е глич. Добре. Това е част от мапа. Ой. Къщата. Това ще е страшно. Добре. Е така да играем, няма да е по-добре. Принципно, нали? И тази врата пак, дали ще може да се отвори. Трябва да има бутонче, нали? Здрасти. Къде са мочулата? Те ги няма. Аз имам солни. Окей, какво има тук легло? Това не легло, това е маса. Не трябва да спиме. Това е... Не виждам нищо. Не бягай от... Халилуета. Омага. Това не за кубе. Кости... Така по-лутай да си. Яко. И сега да гледаме... Фак. Това е чето между другото. Така си мисля, нали? Трябва, нали? Да, ти си се го направили да трябва да се направи. The fuck. Здравейте. Здравейте. Няма здравейте. Никакви технични проблеми няма. Той си ги измисля. Аз съм чихо. What the fuck? What the... Не искам. Не завършите. Fuck. Ама е страх, човек. Сега коли ще стане. Това са душове. Яко. Много яко. Маняшо. Не съм на добре го направил. Това не е турч. Бе, това е страшно малко. Дай да не ходим по 30 човек. Много да си. Няма такъв случай. Тече кръв. Искам да ме пресъчахте това. Не му е флякан в момента. Вы тече вода. Тече кръв от мене. What the fuck? Няма нищо интересно да сказам. Дано. Си много забутал. Що сме умни? Добре. Аз не знам къде трябва да ходя да ви кажа. Да, fuck. Вы, качка към тебе, бе. Това са шкафчета. Какво е това? Кое това е лицо? Да, това е лицо. Това са шкафчета. Това трябва принципно да е страшно. То е страшно. Това ме е страх сега. Коли ще стане сега? Знаеш как му потърпи, бе, човек? Защо му искат да му помогнем? Май да му помогнем. Не този, ти не знаеш как... Каквата на мапа, нали знаеш? Тук сме, what the fuck. Извинявайте, че спирам така. И да продължаме в... Защо не иска да му помогнем? Ай, му помогнем. Не искам нищо такова. Нали? Това е някаква става. Как са каха те? Айде да гледаме, Да, fuck. Не искам да разбирам какво ще се случи. Айде да гледам. Shit. Как са го ме направили това е? Това е стол, дете обърнат, нали? Това нещо какво? Това е дете спокойно отговори. Да. Това е заседателна зала. Да. Как се казва? Искам да се кача в коридор. Още не ходя в този етаж. Та също там в един много се ходи. What the fuck?
Това е яка сумка. На аз. О, не дей се обаждай. Трябва. Вторият аз после ще скачам много, нали? Какво е? Нека какво? Това е спайдър. Фак. Мразя. Безопасно място. Най-после. Не вижда никак безопасно. О, това е красиво. Това е камера. А, не бе, това е дет прожектира. А, това е дето... Аджаба. Същото. Кой е? Ай себе да се прожектирам, искаш ли? Ай. О, така ма. Ай, ще се качим в Няма спечай рано. What the fuck? Това ще. Не. Целта да се отпуснат. What the fuck? Ще качим при падаш да има лак. Това не е четчевата. Нали току-що спрахме музиките? Не, музиките, те какво? Нищо. Те музиките са тъпи, що са на майка. Знаете ли какво мразя? Я да лягам да стоиме. Не ми се лага. Късна хора, аз съм кистера да ед, така не скайва и не скаш с ними. За кой път ще го кажеш? За две. What the fuck? You piece of Знаеш, че shit! той му да наблюдава от горе? Ти знаеш, че точно това е вярно. Там не са ходи, махай. Ние въобще не сме погледнали нагоре. Това е толкова. Това беше отвратително. Чакаш, че... Отвратителен шум. Аз нищо не мога да видя, много е тъмно. Опасната стая. Ще имам госпожата. Госпожо. Даскал. То тъкмо скоро започваме Даскал. Аз ще седя и там. Дано. Айде ви всички това не стават да няма да седна. И това е когато... В те ми се влиза в класна стая, защото ще е по математика. Мамка му става. Лабораторията. Химия ще имаме. Ес химия. Това ли е химично? Да рисуваш. Толкова щастливо нещо. Ти не се сещаш, че някой даска по дъската. Тук ще има... Има химикали и яко. Това значи мастило, нали знаеш? Да. Пак класна стая. Тихо, някой е драскал пак по това. Някой е драйфал? Не. Аз че говоря, че... Казвам само Аз съм махал тук. Защо има класни стаи? Това не е даскало. Май. Е даскал. Къде е таковата хора? Къде е кухнята? Ето сторож не иска да разбира къде е кухнята. Аз да не се връщам. Госпожа Даскалка, всичко наред ли е? Аз ще кажа, аз на някакъв чешка глада. Някой е заостил прозорците. Това е принципал. Това е библиотека. Библиотека е. Няма нищо написано. Да, беше слово нищо. Няма никаква информация. Трябва в цела да се измъкнем, нали? Там въобще това не ще разбира. В Америка са много странни училища. Супичка. Ще вземам тук няма. Папка ме. Ясно. Те сега ги проверим и това ще ходим на университетът ние в тях, не? Не се спи. Ще се бъгни да толкова спада. Няма се бъгни, това е просто Облича. Още един. Учителската стая. Фак. Това не е коридор, това е учителската стая. И да се вземе долу и да... Това е коридор. За коридори в игри и в куца страшни, не знаеш. Точно така. И сега ще хубаво в носта дет не отидах, чули? Аз ще от тук идвам, нали? Малко си. Учно ядахме поне, нали? Мака, защо? Сега си гледа телефона, момче. Какво? Така гледа колко часа е. С какъв енерче поне да бяха напред? Вой да, така че ще съм аз. Долу ми е. Не са ходи. Кухната. Да, с долу хора. Слушай. Сърцето е. Това не какво е? Това е столовата. Не знам, виж това е столовата. Може ли един круасан с Иван Дейс, моля ви, и да има дъвки? Махай съм тук.
круасани, дай ми круасани, моля да. Ти не продават круасани, защо не продават круасани? Байгани в Америка, имате ли круасани? Това беше. Какво? И, ние нали сега качваме този клип в този канал и този канал с Gaming съдържа аз и него едновременно. Skyblock сте на BG What the fuck? Аз имам една идейка. Имам една идея, знаеш каква? Да се махна така. Не знаеш, че всеки път, като съжаление да се питаме да... Там ходили ли сме? На тук не сме ходили. Просто там ми харесва. Гадния парк. Си спак да те полазим сега. Да, ма кой бе? Добре, няколко да намерим вече. Ай, да се махаме от тук, защото не стана тъпо. Тия стане сме ги провалили, нали? Тук нямаше никаква врата. В началото, не си ли спомняш? Нямаше нищо, беше всичко затворено. Не си спомням нищо. Не видиш? Дай си го спомня. Yes. Тия дам не ми харесват малко. Те ме изпрекарват много хубаво, нали? Никакви лабиринти тук. Това ви скара това. Не ме стана смешно. Я се смя. Yes, най-после ядеме, това е за ядене. Yes, това е път трапезата. О, чини! Не стъпаме на чините. Те чини са по-големи от нас. Ясно, че бах ти, кое е това басчинята? Аз тук стъпва върху чиния шефчука. Спаси на чест. Аз ще отровно, нали знаеш? Това не е отровно, нали? Нали тортата не е отровно, нали? О, чиния. Тук го твача. Господин чиния? Къде го твача? Хора? Аз това са пешките, верно. Много яко направя. Да, не е. Това ме любим на лапа. Хубава храна. Да, хубава е. Поне нещо не е развалено в тази игра. Това е хладилник. Наистина, това е хладилник, нещо. Аз се примей тук да ми кушам. Войни. И газа няма го никакъв. Нож. Не, магай сад. Там беше сама. Сега къде ще отида, между другото? Стига бе, тук в тъпия коридор. Не, човек, това е друг коридор, нали знаеш? Да. Тук не сме. Гледай си, работа. Искам лабиринти, съжалявам. Не, най-страшно. Това ми изкара. Това ми изкара къла. Бойчек. Бой, гъцина настъпна. Пак ти двоците от конференцията. Това смисъл. Тя наистина е била странната си игра. Бой, аз си викам, че ще има само страшни звуци. Бой, я да вземем чанти. Кой това нещо е? Чао. Не ми трябва. Да вземем чанти. Майка ми мръсна. Сега да пиша майка. Разбърза, че то скоро дойше на 7. Чао. Какво е това? Чао! Фак. Ние там си. Всичко го изпълнахме, нали? Да, ама... Газата му. Ей, тук е. Поспахта с нас бях тук преди малко, не помниш. Да. Между другото, аз... Ти от си навън точно нахванил, ей! И не може да излезем. Това не е жалкото. И не знам даже колко трябва да правя в момента. Откъде тази вода? Пота, да напред, Тъп ли си, Виж го надясно тук. Не виждам нищо. Тук сме влязли. Защо му пише? Защото престани да викаш, защото някой ще ни изкара тъпия къл, ясно че. Сега как ще излезем? Чакайте! Няма се обърна. Нищо не става. Нямам, учавам в библиотеката, нямам избор. Нали знаеш, това е било библиотеката. Мамка му, и библиотеката на Хари Потър. Не. Без пани. Айде оставаме вече отворени, за да... Нали сещаш? Това ли ти печелиш? Колко стан човек? Да влизам в
И аз. Ще мисля, че никога няма. Ring around the rosy, a pocket full of roses. Ashes, ashes, we all fall down. Fuck you! Очень ми забавно. Съдорама. Тази, чува ли се какво? Тя пи някакви детски песнички, аз тук умирам от страх. Добре, ай, се ровно. Успеем. Колко време стана това? Някъде 20 минути. Чакай, още малко ще поедем. Ние скоро дойдохме, нали знаеш? Не сме. Преди огъня беше. Да, огъня беше цъкнат. Засно се става. Аз се знам да става. Тя загинала. Му се махна в другото. You son of a bitch! You scared the shit out of me! Виждаш как? Не си му се махна. Мая по-хубаво. You fucking asshole! Без да бягаме в алията. Стой. Това беше песента. Престани, че си изкарам ако заради тебе, само пичетиш. Страх ме. Вече няма да играя Майнкрафт. Искам да пак са пусни. Искам да гледам кино. Кой това умири? Малата за ти. Шоколата. Хай, Бочо. Какво е това? Как се измъкаме от тук между другото? Така, не знам как ще се избъркам, но не мисля тук да спираме точно този епизод на страшната Майнкрафт. Надявам се да ви е било страшно и забавно. И да ви е било забавно реакциите ни, нали същате. Да, и надявам се, че да харесало. Абонирайте се, харесайте клипа и чао!